уважаеми организатори, уважаеми участници, уважаемо жури, уважаеми зрители и гости. Родолюбие е фестивал на младостта. Родолюбие е фестивал на любовта към България. Родолюбие е фестивал на патриотизма. Горд съм, че за 12-ти пореден път на панагюрска сцена ще бъдат изпълнени патриотични песни именно от вас, от младите таланти на България. Следващите 2 дни вие ще пеете новите песни за България, но редно с тях ще бъдат изпълнени и вечните песни за род и родина, за семейство и дом, за приятелите, за най-важните човешки ценности. И това ще са песни, които няма да бъдат само парещи слова или вдъхновена мелодия. Това ще бъде жив пламък. Тези песни, именно тук, в столицата на свободата, именно тук, Борческо панагюри ще потекват по един особен начин. И нека живия пламък на родолюбието грее в сърцата на всички българи. И не само сега, а и хиляди години след нас. Уважаеми участници, уважаеми организатори, уважаеми жури, уважаеми зрители, пожелавам на всички вас през тези 2 дни да изпитате наистина радостта от звуци и слова, да бъдете вдъхновени и незабравими мигове на вдъхновение и вълнение тогава, когато се докоснете до живия пламък на родолюбието.